Hey, Miguel. Show me. Odekas. Ja sam černi makedonac od Delke, bol milko po bredu. Bravo. Kaži neš. Ne razbiram. Še, lažeš, mama ti deba. Abe, crni. Šo be, crni na majke ti crni. Na majke ti pička crni. Šo? Sej sam tu. Šo? Zašto? Така. Така, на майка ти така. Блюш, мама ти, деба, бута гумата. Защо? Така. Шо пиеш? Кофи, брат. Твоята сестра е голема кучка. Да, голема, брат. Моята сестра е голяма кучка. Много добро. Много добро се е богасо. Моята сестра е тоя девойка, брат. Да. Ти не питам, брате, ти... Е, литър курат! Литър... На майки ти в устата литър курат? Малко курат! Малко курат! Оле, има неговата майка. Цигани! Шо? Шо правиш? Нищо, брате. Компютър. Ти циганин ли си? Къде ке одиш? На работа, ти? На работа блок, брат. Два. От два? Да. Ти одиш ли обеко тази вечер? Не знам. Два, три, четири... Не знам. Кога е ти си финиш? Шо бе? Кога е ти завършиш? Шо бе? Е, на майки ти пустата! 10, брат! 10! Е, па така кажи. Преди ли ти си? Айде, бута гумата, брат! Бута гумата! Е, прахна! Кой прахна? Ти, брате! Е, не, ти прахна да ти е момент. Я прахна. Айде, мруш! Шо са? Шо? Айде, мруш! Защо? Така! Е, ми снимай китай. Кажи чао! Чао, брате!